Я, ей, постой. Нужен ли си воин в дружината? На твоите услуги съм. Триста монети. Така, щом искаш толкова малко за услугите, навярно си добър воин. Добра съм да стрелям с лък и скоро ще го, нали, ще го докажа. Ако ме вземеш в отряда си, май. Така, вижда, че съм облечен воински, че явно съм воин и че съм враг на жълтите, така че... Да, нали? Че, значи, за това е готов да ми служи. Аз казвам, тази догадка е вярна. Това е доказателство за ума ти, но моля, съм ти верен. Тъй можеш не верит, у меня свои чете с кланом жълти и собак пустини. Их предводител велел казнит моего възлюбеного, который е дързнул похитит меня и сего гарема. Возьми меня с собой, я готова даже без денег служить тебе. Така, казвам нещо, че май е убил мъже и искал да вземе харема си. Ми каза, че да я взема и готова без пари да се би за мен. Така. Така е неожиданна чест пери знатни човек посещат. А? 100 монети им дам. Така. Дано после мога да се върне и да я взема тази назира. Която колкото да не изглежда стабилен войн, все ще може да свърши някаква работа. Толго аватар. Казват ми, че ако се спусна в катакомбите без разрешението на главатаря, ще е равносилно на смърт. Аз съм сигурен къде мога да взема разрешение от главатаря на тия бандюги. Бродяги, както казаха. От играта. Сега се разходим малко из картата. Мога срещна нещо интересно. Макар че е по-съмнително. Оу, шит. Ящери по 10-то ниво. И дракони по 11-то. Не е хубаво.
доста тежко екипирана земя. Така. Тук има неизвестно място. Мъртвия град. Оу, оу. Добре, за сега се справяме добре с битката. Мъртвия град. Тъй да на оброня. Ловкост 5. Нента е 70. 65 стига за лука. Тогава слагаме новия щит. Този щит иска 49 сила. Федора почти ги има.
Отворъчна палица. Клюза на Хипократ. Да, тук в мъртвия град има доста мъртви, които не сметат да ме оставят. Нямам представа какво ще правя. Освен реално да обера лулата и да се умитам. Защото вече 10 скелетони не мога да избия. Опасност, че имам да се сблъскам с тия, които са по-нисичко ниво. Така. Шит. Просто шит. Така, мъртвия град го ръшнах, надявам се достатъчно добре, за да няма смисъл да се връщам. Не видях поне нищо друго на Прима Виста. Още едно неизвестно място. Бандюги. Или жълти войни по-скоро. Да, 8 ниво обаче. Бих могъл да ги омачкам, ако се стегна. Но за момента нека посетим другия град. Село в пясъка. Така! Вижте, това е интересно. Те, на кого да дам труда на Хипократ? Първо ниво. Ще вдигнем до 20. Не малко. И малко силичка. Щита от Кримхилда, от Кримхилда Ворон, който вече трябва да изтане. Хоп. Сестрата е пришла к нам в час печали, алчни разбойники приходят сюда и забирают у нас последни. Они даже грозятся убит нашего учителя Иоанна. Така, казвам им, че ще поговоря с Иоанна и ще ги защитя. Ау, каква казарма! Какво чудо! Направо ми се очетява за това селце. Ай, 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 ай.